Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем FIFA 18 The Journey. Хелло! О, Хантер. Your time here. So far it's been impressive. I have to admit I had my doubts. A young man like you, new country, big expectations. Many more seasoned players have come here and failed. For me, hunger to succeed in MLS. But you, аз съм различен. Already you've given this club hope to reach the playoffs. И такъв му вече се притесни. Ами appreciate that coach, but it's been a team effort. Yes, but thanks to you this team has been transformed. А чакай, бас имам два мача. I wish I had your attitude when I was a player. How do you mean? Did you play for Mexico at the World Cup? Yes, when I was 34. My first major tournament. Did you know that? In my 20s, my teens, when I think of the choices that I made. In this game, young men of talent, they are given too much too soon. That's why they miss out on their dreams. Защо треперят героите ми, много чудно. Nothing to show. This career we choose for ourselves, we have to remain vigilant because one day we will turn around and it will all be behind us, Alex. Така е. Я с тия татуировки, де ти направих, красота. Ааа, трябва да бия веднага, окей. Така, напред, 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 бум! Не го оцелих. Така. Така, много трудно ще оцеля вратата, но... Все пак. Хайде, пас! Чакай, бе, стига си свирил пъти, бе! Ей, бастун! Там я заковах. Дай напред! С едно! Финешчето! Ооо! Супер, това го взехме, зей! Време за втората тренировка, където трябва спасчета. Хубаво, че нямаме време. Пичела. Центриране! О! Ех, това трябваше да го вкарам. Чакай, върни. Откри се. Откри се. Чакай. Чакай, чакай, чакай. О, града. Играй. Гол. Уу. Отзад. Влизам навътре. Ще успея ли? Не. Оф, все тая. Върни ми я. Финешчето. Не успях да го измамя. Ох, аз пъцъкнах да му я връщам. Ето де, гол, гол, гол! Не става! Мале, няма да го взема, зей. Ужас, ужас! Чакай, къде тръгна? Стреляй! Оцели вратата, бе! Май го взехме всъщност, зей. Не знам, сега ще видим. О, разстрелях го! Пусти ми я навътре! Бум! Ох, така е много трудно. Ето сега вече. Тос пък му не оцели вратата. Тос пък не ми е подаде като хората. Чакай, бе. Отдалече. И... Все пак го взехме, зей. Така, така. Предстои ни матч срещу Торонто. Ето сега добра възможност и изби ми от кръка ти, мръсник такъв. Алексчо! Алексчо! Не! Ах, каква възможност изпустах само. Бум! Твърз далеч беше. Ето сега добър пас да видим. Трябва вече да го вкарам. Бум! Няма вкарване. Добър пас към Зарес. Той стреля. Много слаб изстрел обаче. Помислих, че ми вкара и направо ще я ги откача. О, какъв пас само сега от Алекс. Изстрел. Нямам думи.
втора града. Ето сега добра възможност, връщам топката и... Трябваше по-остричко. И това е краят на първото полувреме. Както виждате, 0 на 0, след като успях да ги съсипя почти буквално. А, 6 изстрела имам и само един точен. What the fuck? Дай, Алексчо, дай! Айде сливачката! Айде всяка! Уу! О! Браво, моето момче! Браво! Е, това е! Невероятна асистенция, рейтингът му вече е 9,3 и резултата е 2 на 0. Бум! Как я заковах! Леле, мале! Тройка! Направо ги унищожих! О-оу! Това дуспа ли трябва да бъде? Хайде бе! Покажи ми какво е! О, дуспа е! Не! Ами трябва да я хварям, нали? Ще я хварям! Дуспа ки вратата не оцели! Оооо! Е, забавих се! Мале, Алексчо, какви пасове дава днес? 9,6 рейтинг и резултат 4 на 0. Еми, това е краят от този разгромителен матч. Четворка, добре ми дойде, направо ги разсипах. А пък и това даже сигурно ще ми е рекордният рейтинг до сега. I'm joined now by LA Galaxy's Alex Hunter, who put in an incredible performance today. Alex, you just seem to keep finding teammates in scoring positions out there. Е, много ясно. Така. I appreciate you saying that, but you only notice the passes because my teammates put away the chances. It's them that should be getting the praise. I'm sure they'll thank you for saying that. Whether I'm scoring or setting someone up, happy days. Much appreciated, Alex. Кое е това място? Аха, тук бях вече. Оу, key decisions. О-оу. Well? Мразя такива. We got the deal. Practically fallen over themselves to have you on board. Want you on the next TV advert alongside that mate of yours? Male. Man. Think I'm getting the hang of this agent stuff. Nice one, Dad. I can't believe it. Happy for you, son. И сега какво трябва да избирам, дали да работя или не? Better than you did. Look, there's something I need to explain to you. It's... Oh, not again. Don't look now. But isn't that the girl that crashed the dressing room? Kim. So you told him. Kim. Apparently it was just never the right time. I've been dying to meet you. I couldn't believe it when Dad told me you were moving over here. Dad? What? You haven't told him? Alex. Are you telling me this is my sister? Alex, I was waiting until you got settled, son, letting you concentrate on your football. Is this some kind of wind-up? I was thinking the same thing. Are you serious? You haven't told him yet? Male. I can't handle this right now. Still my head in. Alex. I just need a moment to think. Имам сестра, за която дори не знам. Иначе да, приличат си. Време е за малко свободна тренировка. Така. Какво искам да си избера? Малко удари ще направя, които да бъдат на хард и ще добавя. Какво? Нека бъде пасчета. Добре, през това не успях да премина. Оле-ле. Оле-ле. Това ще бъде трудничко. Остави ме!
Ya. Boom. Не го оцелих. Остави ме! Минавам! Уу! И това не го вкарах. Добре, все пак успяхме да го вземем за, въпреки че не го направих като хората. Волета. Тук вече ще се поизпотя мъничко. Я да видим. Ще успея ли да ги направя всичките? Бум! Не мога да оцеля обаче мишената. Ах, ще е доста трудничко да го оцеля. Леле! Убих някой от публиката. Сега пък дори вратата не оцелих. Не си имам волетата, ще бъдат труднички. Но няма как. Е, това ми хареса. Много далеч топката! Взех го, взех вече. Бум! Даже с глава. Не баси волето. Еми, последен мистро, може би. Бум! И 10600. Прекрасно! Alright, mate. Alex Hunter, friend of the stars. Sure you want to be seen walking around with me? I'm man enough to admit it when I'm wrong. Thought you were a joke when you started hanging with A-listers. But you've been playing out of your mind, man. Оставам си неутрален. I'm not gonna let anything get in the way of my career. You keep playing like you have been, and you can be a bigger star than any of them. Еха. Ами добре, няма да откажа. Уу! Играеме срещу White Caps. Ами, да ги смажем. Стига да аз просто тичах! Аз просто тичах! Проклета игра! Кво да направя? Просто ще ти я хвана. Той пък оцели градата, браво. О, какъв пас на Алекс Чо! Той обаче не успя да стреля, леле, защо бе човек? Алекс Чо се измъква, стреля! Но за жалост не успях да открия резултата. Това е краят на първото по време, нищо интересно, освен няколко възможности. Както виждате, имам само един мистер, това не е възможно, имах няколко май. Не знам и аз. Но мачо не се развива никак интересно и ужас просто. А! Добра топка! Изстрел с едно! Е, това вече мина през вратата, сигурен съм. Защо? Мале, как ще изпуста? Вижте колко близо е минала! Не! Тия стреляха и вкараха, какво да кажа. Ебати пич! Така, имам инструкция, но съм го направил, трябва да вкарам и да бием. Тук малко трудно ще стане. Ама защо това не го направим? Защо да не мога да вкарам, например? Не, не! Това матч свърши! Освен да вкарам гол, друго няма да мога да направя. Ама как, какво да направя, че не иска да влезе? Ей, проклета топка, влез! Влез ме! Влез ме! Айде влизай! Давай бързо! Свърши! Свърши! Изпълнихме две от задачите, но така и не успях да обърна матча. Ами, има и такива моменти за жалост. Пичове, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря, че гледахте. Бай-бай!